Здравейте, бихте ли ни казали защо сте тук днес? За да си купа монетата. А какво ви вдъхнови да си купите тази монета? Че той е единствения истински българин. След националните герои. А от колко време чакате да се я закупите? От неделя 9 часа. Много, много. Един път се прави това нещо. И се купува.